Здравейте, хора! Тази вечер съм убеден, че ви хващам в прекрасно настроение. Току-що получих един от най-често задаваните ми въпроси и реших всъщност да споделя отговора в този лайв и да дам няколко лесни, елементарни стъпки, които буквално да вдигнат твоята продуктивност с около 60%+. Всъщност, доста често хората ми казват: Крис, някак си супер енергичен си, постоянно си усмихнат, постоянно правиш някакви нови неща в сервиза, като дойдем, постоянно фърчиш напред-назад и така нататък. Как го правиш? Искаме и ние. Искаме всъщност и ние да имаме толкова енергия, толкова мотивация за нещата и както искате го наречете, всеки може да си го интерпретира както на него му е най-приятно. Първото и най-важно нещо, което супер много хора пропускат, е съня. Всъщност, почти не съм срещал хора, които могат да издържат супер много без сън. Какво правим обаче? Почти всяка вечер ние седим до 11, 12, 1, късните часове на вечерта, особено сега, когато времето навън е прекрасно, времето навън е топло. Ние имаме, създаваме един такъв навик у нас, в който си лягаме в късните часове, съответно спим доста малко, на другия ден сме на работа и каквото и да си говорим сутринта, когато трябва да ставаме, всъщност е супер тегаво. Тегаво е, защото реално погледнато тялото ни има нужда от почивка, мозъка ни има нужда от почивка и после ставаме, почти нямаме никаква енергия и отиваме на работа и си чудиме аджаба защо сме хората, които някакси не им се работи тази работа, които ако може сега да не са на работа, щяха да са си вкъщи, да си почиват и така нататък. Истината е, че винаги когато сме се наспали, не ни минават такива мисли през главата, винаги когато сме се наспали, нямаме такива абсурдни желания, когато сме на работа, всъщност да сме на почивка. И това може много лесно да го видите, когато всъщност излезете почивка. Тогава не ви е да отидете да си почивате, не ви е да оставите всичко, което правите и буквално да се преберете вкъщи и да си легнете. Тогава става обратното нещо. Тогава ви идват идеите, които... Тогава идват креативните идеи, които всъщност си казвате: ей, нямам търпение да свърши почивката, за да мога да се пребера и да пачкам супер здраво. Това се получава, защото на почивка обикновено си почиваме повече. Така че първата тактика е: влез и се наспи качествено. Отделяй малко повече време, т.е. ако имаш някакви задачи, които си ги оставил за вечерта, това, което можеш да правиш е вечерта един час по-рано да си лягаш и сутрин да ставаш един час по-рано, така изместваш деня и нощта и съответно истината е, че като тръгнем да вършим работа в късните часове, обикновено това, което се получава е, че ние се разтакаваме, почваме да влизаме по социалните мрежи, почваме да се разсейваме, да гледаме клипчета в YouTube. Това се получава, защото ние сме изморени. И ако една работа ни отнема по принцип един час, ние вършим за няколко часа и през повечето време просто скролваме нагоре-надолу. Втората важна подробност, която повечето хора пропускат, е сутрин, когато станат, какво правят, какви са техните навици, какво вкарват в своето тяло. Тоест, с какво закусваме. Ако храната е жива, ако храната е продуктивна и тя носи енергия в себе си, най-вероятно ще ни зареди.
Само че повечето хора, това, което правим, е, че ядем някакви пълните бокуци само и само да задоволим това чувство на глад в, в нашите кореми. И общо взето, после чудиме, еми, защо нямаме енергия. И тук факторите вече стават два. Липсата на сън и лошата храна, с която сме заредили нашето тяло. Тоест, представете си, че сутринта трябва да отидете на работа с вашия автомобил, обаче в него няма гориво. Минавате през бензиностанцията и там има две колонки. Едната колонка пише най-отвратителното гориво на света, което ще напълни резервуара ти. На другата колонка пише най-хубавото гориво на света, което не само ще напълни резервуара ти, но и ще накара твой автомобил да пее буквално. И представете си, че всяка сутрин зареждаме от лошото гориво и се чудиме, мамо стара, защо не върви тази кола, защо супер бавно стигам до работа, защо целият процес е толкова тегъв. Това са първите два фактора. Ако подобрите, тези два фактора, само тези два фактора, обещавам ви, че ще се дигнете, супер много. Третия фактор, който супер много пропускаме, е нещо, което всъщност трябва да ни учат в училище. Реално погледнато, огромна част от нашето тяло е изградено от, от вода и за да функционира правилно, то се нуждае от такава, от ежедневни количества прием на вода. И супер, супер много хора от нас не приемат достатъчно вода. И това, което се получава, е, че вкарваме нашите тела в safe mode. Когато вкараме нашите тела в safe mode и хванеме предните два фактора, т.е. вече имаме фактор, с който сме заредили нашето тяло с кофти храна, имаме фактор, който не сме му дали достатъчно сън и съответно трети фактор, който не му даваме достатъчно вода. И после ние се чудиме защо нямам енергия. Крис, ти как някакси така имаш енергия, винаги си усмихнат, винаги си в настроение, как така джаба ти се получават нещата? Ами най-вероятно правя някакви малко по-различни неща и давам на тялото си това, от което всъщност има нужда. В сервиза с екипа сме си направили един челлендж, едно предизвикателство, в което всеки си пие вода и всеки следи другия. Тоест, гледа се колегите да не оставаме без вода и ако някой забавя темпото и така нататък, колективно го сръчкваме. Така че това, което мога да ви дам за водата, е, има различни приложения, които са Wasser Reminder-и. Чекнете ги дали в Apple Store, дали в iStore. Google Play. Чекнете ги. Вижте, това са напълно безплатни приложения, които ви напомнят да пиете вода през деня. Дигнете количеството вода и съм сигурен, че супер бързо ще усетите положителни резултати. Не се шашкайте първите няколко дни, в които ви се ходи супер често до туалетна. Това е така, защото до сега сте държали вашето тяло в сейф мод и когато изведнъж дигнете количеството вода, то си казва, аха, този номер го знам предния път, когато пиехме супер много вода. Реално погледнато, след това пак ни оставиха без вода. Така че продължавам си в safe mode и ще изхвърлям тази вода, за да реално погледнато да съм си в този режим, който си гоня. Защото знам после какво ще стане. Така че трябва да обучите новия режим на вашето тяло и само тези три тактики, ако промените във вашия живот, във вашето ежедневие, съм сигурен, че ще вдигнете вашата продуктивност не с 60%, ами с няколко плюса отгоре. Така че това са трите бързи тактики. Прилагайте ги и ви обещавам, че ще имате резултати. Хубава и усмихната вечер от мен и до нови срещи!